понеже се уча от грешите си, мисля за номинирам Снежана, обаче наистина човек, който не се справя в игрите и към момента просто наистина не води напред племето. Ти, Татяна, фул респект за теб и за всичко, което си, талантът ти, синът ти и така нататък. Просто днеска ме налегна едно усещане на тотална искренност.